Добро утро и добре дошли в новият ми влог. Днес е петък и почивам днес. Почивам в събота, неделя и понеделник и след това започвам работа. Понеже последните няколко дни имах малко проблеми с кръка и ме болеше доста, не съм чистила в къщи. Т.е. чистила съм, но някакви така по-мънички неща. По принцип всеки ден чистя, защото като имам две котки става така доста мръсно, особено прахосмокачка, задължително трябва да пускам всеки ден. И сега това, което ще направя днес е да изчистя абсолютно навсякъде, за да ми е чисто и приятно и да знам, че следващите 3 дни и половина, в които ще почивам, само трябва да пускам прахосмокачка и това е. Така че, хайде да се залавяме за работа.
Приключих с чистенето. Изчистих всичко, само трябва да пусна една пералня малко по-късно. И сега Биби естествено дойде тук, за да ми изцапа изчистеното бюро. Нямам проблем. Така и така го чистя всеки ден. Сега това, което ще направя, е да вляза в Pinterest и да разгледам за някакви рецепти, защото ще отида да си напазарувам не след дълго. И искам да видя някакви рецепти за ястия, които са с калориен дефицит, понеже аз от вчера спазвам калориен дефицит, тъй като имам, както може би сте видяли в видеята от чистенето, не обръщайте внимание на тези пакети, сега ще ги свърлям като изляза, но имам, всъщност не е проблем с теглото, но така да кажа, не се чувствам много окей в кожата си и съм решила тази година да се стегна, да започна да тренирам от може би 3-4 месеца, но не тренирам чак толкова редовно. Първото, което е, второто, което е храната ми от време на време ям нормално, от време на време ям бокуци и поради този факт отслабването става трудно. Тук не анимирам някакви хора да започват да спазват диети или да гладуват или нещо такова. Всеки, ако се чувства някой 100 кг добре е окей, ако някой се чувства 60 кг добре е окей, който както се чувства най-добре, но аз определено се чувствам супер тежка, подута, задържам вода, половината ми дрехи не ми стават и това нещо трябва да се промени. Просто наистина трябва да се промени, така че хайде да потърсим някакви рецепти и да видим какво ще си харесам накрая. След това отивам да си напазарувам и ще тренирам по-късно в къщи. Така реших, защото още леко ме боли крака. Плюс това всеки момент ще ми дойде цикъла и не съм много добре разположена, че да хода на фитнес, но тренировката в къщи също не е за подценяване и е Така, сложих си червил, защото цяла сутрин бях без червил. Казах си, че като изчистя тогава ще го сложа. Значи, какво се случва? Рецепта общо взето никаква не можах да си харесам. Аз съм много специално, що се отнася до ядене и реално не ям много неща, така че ще импровизирам да видим какво ще се получи. Няколко неща трябва да взема със сигурност. Банани, зеленчуци, протеин, ако има някакъв в Lidl, който да е хубав, всъщност и да не е много хубав, най-вероятно ще го взема, не знам, ще видя. И на място ще реша общо взето, защото не съм много сигурна какво ми се яде. Да, исках да кажа, че палачинки ми се ядат и със сигурност ще си направя някакви протеинови палачинки, но да видим друго какво ще измисля. Обличам се сега и тръгвам към Lidl. Тук имам две кутии с боровинки по 125 грама. Сложих на телефона на стойка, защото иначе не ми е много удобно. Така, сега ще покажа всички останали неща. Това е млякото, което пия без лактоза, тъй като имам подозрение, че имам нетолерантност към лактозата. Не съм на 100% сигурна, но той е по-ниско калорично и затова си го взимам него. Това сирене не е от най-ниско калоричните, но ми е много любимо. Това ми е от най-любимите сини сирена. Взех си това нещо, не знам как се нарича на български, но е кварк. На немски е кварк и така като гледам на английски е кварк. Имаше го в рецептата за палачинките, която гледах. Взех си тофу, между другото, което е с бейзил. Никога не съм яла тофу, ще го пробвам да видя какво ще направя с него. Не знам, трябва да потърся в интернет някакви рецепти. Домати, чери, едните по-такива тъмни, другите обикновени. Взех си скир с... Това ванилия ли всъщност? Да, ванилия. Но като гледаме някакъв по-малък. Взех си... Това не е скир, ами е някакъв
високопротеиново кисело мляко и с боровинка. Ето този хумус си взех, защото видях, че е сравнително нискокалоричен и го опитах, не знам дали се вижда, но го опитах и е супер вкусен. Леле, толкова много ми харесва, ще го взимам постоянно. Той е с сезамова паста и домати. Унисос на май, защото вече ми е на свършване, мисля. Така, сега ще преместя малко ъгъла. Това е пушено сирене. Свинска пастърма. По принцип, между другото, аз не ям месо. Почти не ядях. Но реших сега да започна да ям малко повече месо. Заради протеина. Пилешко бонфиле си взех. И си взех втора опаковка. За ден си взех една. Тази е втората с ципура, защото искам да започна да ям така риба по-често. Сега ще взема направо телефона, че не ми е много удобно. Бял хляб си взех, защото си правя едни кротони и с черния, който имам, не стават много добре. Персил 60 капсули, 2 зайо байо, защото като ми се доеде снакс, искам да ям нещо. Чипсовете са супер калорични и вредни. Това не че е много полезно, но поне е малко калории. Да. Също така спанак взех, такива селски картофки, които мога да си направя в airfryer, ако ми се дояде нещо набързо. 3 банана и една кола зима. Това са ми покупките. Сега остава да ги прибера в хладилника. Аз вече подредих тук малко и се залагам с работа да подреждам покупки. Ето това ми е закуско обяда. Една филия с хумус, такова месо, 3 яйца, чери домати, спанаки, едно парченце топено сирене. Така че сега най-накрая ще си хапна, защото вече е 2 часа и нещо и съм доста гладна. Това беше от днешния влог. Надявам се да ви е било поне малко интересно. Ще се радвам в коментарите да ми напишете дали да качвам повече видеа, свързани с храненето и тренирането. Между другото, днес още не съм тренирала, но аз се наспах много добре. Най-вероятно няма да си легна толкова рано. И малко по-късно, сега след като си хапна и свърша някои неща, ще направя най-вероятно нещо от сорта на 30 минути пилатес или йога. Това ще ми е за днес. Днес ми беше ден за релакс, ако може така да се каже, въпреки че чистих целият апартамент, пазарувах и какво ли не, но да, чувствам се определено отпочинала и утре продължаваме с личните ми задачи, които съм си поставила. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Ще се видим в следващото. Чао!